Сега отиваме към Европейския парламент. Отзвук на напрежението с мигранти в София и там. Нужна ли е нова миграционна политика, допълнителен брой служители, както по границата, така и в градовете около беженските центрове? С тези въпроси отиваме към Страсбург, където е международният ни редактор Александрина Аврамова. Алекс, здравей! Добър ден! Пактът за миграцията, който се обсъжда тук в Европейския парламент, обхваща 5 ключови области, които ще регламентират за в бъдеще как да бъде контролирана миграцията в Европейския съюз. 5 са ключовите области, както казах. Сред тях е скрининг, наблюдение на влизащите мигранти. Сега при мен са двама български евродепутати, господин Емил Радев от групата на Европейската народна партия и господин Илхан Кючук от групата Обнови Европа. Сега ще ги попитам как точно, какви мерки предвижда пакта за миграцията, който се обсъжда в Европейския съюз и който беше договорен между Европарламента и комисията? Пакта за миграцията включва 5 нови регламента. На практика те ще заменят, един от тях ще замени действащия и недобре работещ дъблински регламент. Така че ще има много по-голям скрининг на всички мигранти, които влизат в Европейския съюз. Дали те ни представляват опасност, криминогенна, терористична, здравна. Ще бъдат свалени биометричните данни и отпечатъците на мигрантите, влизащи в Европейския съюз, така че те да не могат да поискат няколко пъти убежище в различни държави, членки на Европейския съюз. Оттам нататък процедурите също се променят за мигранти, които са от страни като Марокко, Пакистан, Индия. Ще има нова гранична процедура. Те ще бъдат задържани още на външните граници на Европейския съюз. Ще има много по-бърза процедура дали тези хора подлежат на право на убежище в Европейския съюз. През това време те няма да могат да се движат свободно. Ще бъдат настанени в центрове от затворен тип и ако нямат право на убежище, ще бъдат връщани отново в страните по произход, без да им се позволява свободно да се движат в Европейския съюз. Също така и процедурите стават много по-бързи, много по-ефективни, а също така и изменя се механизма на Дъблинския регламент. Има нови механизми за преразпределение на мигранти, така че да не се натоварват само страните, които са по външната европейска граница. Много по-бързи процедури. Разбира се, ние днеска ще гласуваме и насоките в бюджета за 2025 година на Съюза, където има и текстове, които се казва, че трябва да се дадат много по-голяма финансова помощ за охрана на външните граници, включително и за огради, средства за наблюдение, така че да направим много по-ефективен контрол по външната европейска граница. Предвижда ли се специална агенция, която ще извършва скрининга на бежанците, т.е. тези, които ще им взимат биометричните данни, ще установяват дали имат терористично или криминално минало? Всъщност европейските граници не са толкова натоварени, както беше през 2015 година. Но вземайки си поуки от това, което се случи преди близо 10 години, Европейския съюз трябваше да реагира. Това предложение, което беше описано много детално от Емо Раде, цели точно това. На първо място да защити външните граници на Европейския съюз. Да се знае каква е степента на пропускливост. Кой може да влиза на Европейския съюз, на територията на Европейския съюз. Кой може да проверява къде остават данните и всички тези опасения, които Австрия изразяваше, че българската граница е била много пропусклива, в един момент ще се окажат просто неверни като данни, а по-скоро ще бъдат използвани като политическа риторика в отделните държави. Тази система, която се предвижда като пак за миграция убежище, цели точно това. Да даде един регулиран подход и спокойствие на европейските граждани, че това е правилната стъпка. Дали ще реши всички тези въпроси? Дълбоко се съмнявам, защото това е един комплексен въпрос, който няма лесен отговор. Популистите какво правят в момента в тази сграда в Европейския парламент? Дават лесни отговори на много трудните въпроси. Това е един от най-трудните въпроси. Вижте какво става на границата между Съединените американски щати и Мексико. Колко време на политическия елит на щатите им отнема да се съберат и да вземат важното решение за политиката по миграция и убежище, за охраната на границите. С всичко това казвам, че Европа прави правилните стъпки. Безспорно, темата за сигурността и темата за миграцията ще бъдат водещите две теми
фокусиране в европейския дебат. И колкото по-аргументирано се обяснява на европейските граждани, че това е правилната стъпка, че това, което се приема от европейските институции, е разумното предложение за гарантиране на сигурността на европейските граждани, на външните граници, за допускането на тези, които имат право да пребивават на европейска територия, интеграцията на тези, на тези хора в обществата, даването на работни места, защото нека да бъдем и още една идея по-откровени. На много места на в Европейския съюз има необходимост от свежа работна ръка. Какъв темп купи само германската икономика, нидерландската икономика, включително и в България, но трябва да бъдат направени програми, с които тези хора да имат гаранцията, че ще могат да запълнят пазара на труда, вакуума, който се оформя. Предвижда ли се някаква форма на солидарност? Примерно, ако има някоя държава, която не желая да приеме мигранти, в този случай какво се случва? Какво предвижда пакта за миграция? Ако някой не иска да приема, то той тогава ще си плати. Ще си плати за издръжката на тези мигранти, точно в страните, в които са приели такива. Оттам нататък ще има и други финансови мерки за укрепване, например, на външните граници. Така че има няколко възможности, в които могат да се възползват държавите членки. Но аз искам да кажа, че този пакт не ограничава възможностите на държавите членки да налагат по-строги и по-рестриктивни мерки, например. Ето, например, в момента, в края на миналата година, Франция ограничи социалните помощи, намали достъпа, ограничи го, защото за членовете на семействата, защото това беше една отворена вратичка, през която минаваха много повече от тези, които влизаха в един момент. Така че дава се възможност на държавите членки да действат според ситуацията. Кризисният регламент е много ясен, че когато има такъв мигрантски натиск, какъвто беше през 2015 и 2016 година и някоя държава членка, особено натоварена по границите, да приема мигранти или те влязат незаконно, тогава, разбира се, ще има помощ от всички други държави членки. Освен финансова, разбира се, агенцията Frontex ще окаже помощ с жива сила и техника и също така ще има и достатъчно помощ да могат тези хора да бъдат посрещнати, да се върнат към трети държави, тия, които нямат право. А тук също искам да кажа, че се вземат мерки и за трети страни, които са партньори на Европейския съюз, като например Тунис, Египет. Те съдействат за ограничаване на мигрантския наплив към Европа. Също така и към държави, които пък не приемат обратно тези, които идват оттам, ще има и по-рестриктивни мерки на Европейския съюз, включително и в търговските политики и в финансирането на такива държави. Какво се предвижда по отношение на Frontex? Предвижда ли се увеличаване на финансирането, увеличаване на числеността на персонала на Frontex? Разбира се, засилване на капацитета на Frontex. Европейския парламент е бил винаги много силен в посланията си, когато трябва да се увеличи капацитета на Frontex, както в финансово отношение, така и в кадрово. Казвам, всичко това не ограничава и възможностите на националните държави да подсилят своите външни граници, да обезпечат с по-голям капацитет управлението на миграционните процеси. И точно това е правилната стъпка, която се възприе от двете политически сили. ГЕРБ и Движението за права и свободи. Направените предложения за редица промени на българското законодателство подсилват ролята на националните власти. Българската гранична полиция свърши огромна работа. За 9 месеца ние имаме резултат, който е начуван до сега. 130 000 опита за нелегално пресичане на българо-турската граница. Най-тежката граница, която се охранява. Европейска, не само национална. Са предотвратени. Но всичко това изисква и по-голяма солидарност. И не случайно сме били толкова обединени в усилията си България да бъде част от шенгенското пространство. Защото Шенген ще ни направи, освен част от един съюз, който е по-благоденстващ, и ще ни даде много национално самочувствие, но заедно с това и ще даде по-голяма сигурност на европейските граници. И последно ще ви върна в България. Избори 2-1. Как виждате този сценарий? В момента много неща се решават на територията на Брюксел и Страсбург. Коригират се политики. В началото на мандата зелената политика беше доминираща, днес индустрията си казва тежката дума. Включително и тези индустриални производства, които произвеждат
огромни количества стратегически материали за Европейския съюз. Създават работна ръка от хиляди души. Те казват, ние сме съгласни с политиките от Зеления пакт, но заедно с това искаме индустриална политика. Не искаме Европа да загуби твоята конкурентоспособност. Темата, по която говорихме досега, също се коригира. Ще бъде много голяма грешка, ако България отново влезе в вътрешно-политически боричкания, изпуснем възможности, когато буквално цели политики на Европейския съюз ще бъдат предефинирани, а нови ще бъдат създадени. Не е излишно да кажа, че започнаха вече преговорите за раздаването на големите политически позиции. Кой ще бъде комисар по отбранителните способности? Нещо, което е много важно и за българската отбранителна промишленост. Кой ще бъде следващия върховен представител в един свят, в който европейската архитектура ще се изгражда без Руската федерация? Това са все значими въпроси. И когато се казва от популисти и крайни националисти България, Брюксел решава. Не, не е така. Брюксел не решава. Ние сме Брюксел. Брюксел е столица, Брюксел е град. А какъв? Той е София, между другото. Господин Радев, вие? Много е важно България да има стабилност, за да можем да сме добре представени и на европейската сцена, защото наистина повратни са времената и за развитието на Европейския съюз и нашето място е много важно там. Предстоят ни още решаване на много важни въпроси за страната ни и пълноправното ни членство в Шенген и, разбира се, една от много важните цели е еврозоната. Така че трябва да направим всичко възможно да има стабилно управление и стабилно представителство, което да защитава интересите на България, за да можем да влезем в тези много важни проекти на Европейския съюз и да можем максимално да се възползваме от тях, защото видяхме, че в няколко години без време ние изтървахме много шансове за България и не трябва да го повтаряме това нещо, напротив, да докажем, че сме една пълноправна и силна европейска държава и да се възползваме от всички механизми и фондове, които ни дава Европейския съюз, да развиваме напред България. Благодаря на господин Радев и на господин Кючук за този разговор. Благодаря, колеги. Мини е Александрина Аврамова от Страсбург с евродепутатите Елхан Кючук и Емил Радев. Новините сега, уважаеми зрители.